Здравейте! Това е 18-то видео от втората част вида, посветени на книгата на Юкай Чо за геймификацията. Нуждата ни от последователност става още по-силна, когато създаваме ангажимент, особено когато го записваме. Социалните психолози Мортън Дойч и Харолд Джералд веднъж са направили експеримент, при който са помолили група студенти да преценят дължината на показани линии. Една група студенти трябва само да измисли прогноза на ум, докато друга група трябва да я запише на Magic Writing Pad, но ще я изтрие преди някой да я види. Трета група не само ще напише оценките си, но ще добави публично и цифрите. След това изследователите са дали нова подвеждаща информация, която предполага, че първоначалните оценки на студентите са неверни и им дават шанс да променят отговорите си. Интересно е, че студентите, които просто са си направили умствени бележки за първоначалната си преценка, са били по-малко лоялни към преценките си и са променили отговорите си бързо въз основа на новата информация. Студентите, които са записали оценките си без никой да ги види, са много по-неохотно склонни да променят отговорите си, когато е предоставена новата противоречива информация. Разбира се, с малко помощ от петия двигател на социалното влияние и свързаността, които ще разгледаме по-нататък, групата, която публично споделя своите оценки, е най-упорита в промяната на отговорите си, настоявайки, че са правилни през цялото време. Това ниво на последователност на ангажиментите е причината продавачите на автомобили често да се опитат да ви прикуват, като казват не мога да обещая нищо, докато не поговоря с моя ужасен менеджер. Но ако мога да ви осигуря тази цена, ще купите колата днес, нали? След като се ангажирате с това и той със сигурност се върне с предложената цена, вие ще почувствате голяма нужда да останете последователни с предишния си ангажимент, въпреки че имате пълното право да кажете не. По подобен начин собственикът на ресторант веднъж споделя, че след като е преминал от използването на моля обадете се ако трябва да отмените, на ще се обадите ли ако трябва да отмените, по време на разговори за резервация, процентът на неявяване спада от 30% на 10%. Това е така, защото когато хората отговорят за да на въпроса, повечето хора биха се почувствали зле, ако кажат не на такова разумно искане. Те емоционално се чувстват по-ангажирани да поемат повече отговорност за своите резерви. Често искането на потребителите да попълнят свои собствени формуляри увеличава ангажираността към даденото поведение. Когато търговците от врата на врата започват да молят новите си клиенти да попълнят формуляра за продажба вместо да го направят вместо тях, по-малко хора се възползват от законите си права да се откажат, ако могат да съжалят по-късно и да върнат продукта, след като вече са били убедени от техниката за мотивация от типа Black Hat. Въз основа на това, болниците вероятно също ще намалят процента на анулирания, ако помолят пациентите си да попълнят листовете за следващия час, вместо да го правят вместо тях. Това е причината. Компании като Procter & Gamble и General Foods често да провеждат състезания, където хората пишат препоръки 25, 50 или 100 думи, по-малко започвайки с харесвам продукта, защото. Докато хората описват с ентусиазъм колко невероятни са тези продукти, те започват да признават техните изявления и да гледат на продуктите с по-добро око. Разбира се, те също започват да се възприемат като хора, които харесват наградите за продукти на компанията толкова много, че желаят да участват в състезания за препоръки. Този тип собственост върху нашата самоличност, минали решения и ангажименти, може да бъде един от по-фините елементи на мотивация на четвъртия двигател – собственост и притежание. В крайна сметка, вече знаете, че сте силно мотивирани да правите повече пари, да събирате марки или да защитавате скъпите си активи, но вероятно няма да го разпознаете, когато решенията ви се основават просто на това как се казвате или какво сте яли миналата седмица. И така, скъпи мои приятели, мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева, аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден.
Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!